Здравейте! Добре дошли на нашият вебинар. Преди да започна, бих искала обаче да попитам тук присъстващите, дали някога сте мечтали да имате в живота си доход за цял живот? Доход, който да ви донесе стил на живот и благосъстояние за цял живот. И дали някога сте си мечтали, да, виждам, че ми отговаряте. Да, чудесно. И аз така мечтая. Дали сте мечтали да имате достъп до инвестиция, която ще ви донесе този доход, който ще ви осигури един наистина нормален, здравословен живот на благосъстояние и възможността, разбира се, да реализирате своите желания и мечти? В такъв случай, да, виждам, благодаря. Значи, в такъв случай вие сте на точното място и в точния момент за това. Днес ще ви запозная с първият паричен месенджер. Ще ви разкажа за преимуществата за партньори и перспективите за инвеститори. Gen4Me е много повече от мобилно приложение за съобщение. Всъщност Gen4Me е месенджер от съвсем ново поколение. Компанията ни предлага да вземем участие в проекта по създаването и рекламирането на месенджера Gen4Me. Предвид опита на други месенджери, компанията е заложила в Gen4Me уникална функционалност за една пълна безопасност на кореспонденцията и финансовите транзакции. Какво всъщност представлява Messenger4Me? Това е едно абсолютно безопасно общуване, тъй като съобщенията и кореспонденцията не се пази на сървъри, а е само на нашите мобилни устройства. Също така, месенджерът е безплатен, мигновен превод на пари по целия свят, благодарение на платформата CoinFide и Gen4Me Finance. Също така предполага мигновена реклама и продажба на стоки и услуги чрез платформата Marketplace. Можем да изпращаме всякакви файлове, месенджерът икономисва нашата батерия, можем да имаме чатове без ограничение броя на участниците и, разбира се, много други уникални функционалности. Защо Gen4Me е за всички? Създаването на месенджера се основава на популярния днес принцип Crowd Investing. Затова в проекта може да вземе участие на практика всеки, който желае във всяка една държава по света. Нашата цел, разбира се, е създаването на уникален месенджер с голяма база ползватели и след това успешната му продажба, след която всеки ще получи възнаграждение в зависимост от своето участие в проекта. Участието в него официално се оформя чрез предаване на участника на акции от компанията оператор GEM Technologies Applications. Защо е много важно да знаем днес за месенджера и защо е много важно да участваме сега в разработката и рекламата на месенджера? Когато е бил замислен като проект, Gen4Me е бил само един месенджер, т.е. мобилно приложение за изпращане на съобщения и всички базови функции на един подобен месенджер. Предоставяйки 2 милиона акции на инвеститори на принципа на Crowd Investing, както вече казахме, от самата компания GEM Technologies Applications, която е учредена на Сейшелите. Оценъчната стойност като месенджер тогава и до съвсем скоро беше 6 милиарда долара. В последно време обаче се разработиха допълнителни услуги, а именно финансовия плагин, именно възможността да се правят разплащания по целия свят благодарение на финансовия плагин Gen4Me и съответно навлизането на възможността компании, фирми да предоставят своите продукти и услуги за покупка от клиентите на приложението. Именно това създаде възможността оценъчната стойност на проекта Gen4Me да нарасне на 12 милиарда долара,
Имайки предвид, че в реклама днес се влагат и печелят милиарди, в мига, в който се въведе и функцията реклама, т.е. ще има специална платформа за реклама в проекта Gen4Me, съответно тази оценъчна стойност може да нарасне много пъти над 12 милиарда долара. Защо говорим за всички тези функции и нови уникални услуги, предоставени от Gen4Me на принципа на краудинвестинга, т.е. до всички желаещи да участват с акции в разработването и рекламата на този месенджер. Нека погледнем статистиката през последните 15 години на 5 най-големи компании по пазарна капитализация. Всички ние вече знаем, че нефтените барони бяха заменени от децата от Силиконовата долина и разбира се, докато през предишните 15 години в топ 5, както се обичаме да казваме, само по една компания на всеки 5 години е принадлежала на индустрията на интернет технологиите. Днес, тази година, 2016, и 5-те първи места се заемат именно от компании в тази сфера, а именно Apple, Alphabet, Microsoft, Amazon и Facebook. Не случайно следим всички тези тенденции, защото следващите две статистики са наистина впечатляващи. Световен тренд, т.е. световна тенденция е количеството интернет ползватели чрез мобилни устройства от 2013 година уверено надминава броя на интернет ползвателите чрез компютри. Това е една изключително важна тенденция, защото нека не забравяме, че почти 2 милиарда човека на планетата днес ползват мобилни устройства. Следващата тенденция е изключително интересна, защото се оказва, че количеството ползватели на месенджери от миналата година, 2015, надминава броя ползватели на социалните мрежи. Което означава, че хората обичат да споделят, обичат да общуват, обичат да говорят или пък работата означава за тях нужда да имат комуникация и то напълно безплатна, да могат да говорят напълно безплатно, да общуват, да разменят информация, да търсят информация. Именно за това тези две тенденции, тези две статистики определят и нашето участие в развитието на този проект. Нека видим тук една интересна статистика. Една интернет компания срещу гигант в индустрията. Интернет компанията Airbnb, това са услуги за жилищни наеми, започва да функционира през 2008 година. Става третият по стойност стартъп в света и само за 8 години увеличава стойността си до 30 милиарда долара. Междувременно хотелската корпорация Marriott, която има над 4000 хотела по целия свят, работи от 1927 година и за почти 90 години цената й достига 17,4 милиарда долара. Такива компании като Airbnb за много кратко време заработват и печелят много повече от традиционните компании за почти цяло столетие. В този смисъл интернет стартъпите по-бързо се адаптират към пазара, по-бързо заемат пазарна ниша и много по-бързо, пъти по-бързо увеличават своята капитализация. Именно на база на тези статистики и тенденции можем да кажем, че през последните 5 години месенджерите имат наистина потресаващ успех. Месенджерите се появиха на пазара само преди 5 години и веднага започнаха да се ползват с огромен успех сред ползвателите. Като започнем от, тук разбира се цитираме само най-големите, има много повече, но нека покажем тези 6. Като започнем от Telegram,
които имат и Snapchat, които имат по 100 милиона клиента и стигнем до WhatsApp, които имат 1 милиард клиента. Оказва се, че месенджерите са и милиарден бизнес. Историята на сделките показва, че даже и да не е лидер на пазара, месенджер приложението може да струва милиарди долари, както знаем вече, че Viber е бил продаден за почти 1 милиард долара. А днес оценката, оценъчната стойност на двата най-големи месенджера, WhatsApp и WeChat, надхвърлят 80 милиарда долара. Важно е да кажем тук, че WeChat също е финансов месенджер, но той е валиден само за Китай и не може да се ползва извън пределите на тази държава. Затова говорим, че WeChat е уникален по своите характеристики. Много е важно да знаем при продажба на интернет проекти кой получава най-големите доходи. Всички ние знаем за успешната кариера и на Facebook създателя Марк Цукърбърг, Ян Кум с WhatsApp, Кевин Систром с Instagram, Еван Шпигел с Snapchat, Игор Магазинник с Viber, Джек Дорси с Twitter. Това са всъщност създателите и по-важно е да знаем от статистиката, че към създателите отиват само 10-20% при продажбата. Големия доход на практика отива при инвеститорите, а именно 80-90% от дохода отива именно към инвеститорите. Какво предполага завършването на проекта и плановете на Gen4Me за 2016 и 2017 година? Месенджерът се създава от Gem Technologies Applications от преди 2 години. До края на 2016 се очаква да приключат разработките на основните технически функционалности. Предпродажбена реорганизация на юридическата схема се провежда в момента. Както вече споменах, от Сейшелите съответно преминава в открития инвестиционен фонд в Малта и ще бъде под европейското законодателство, юрисдикция. Завършват се платформите Marketplace и се дава възможността да се започне процеса по привличане на предприемачи, на фирми в приложението, които ще излагат в Marketplace своите продукти и услуги. Съответно се планира експлозивен ръст на клиентската база и съвсем скоро време се очаква 100 милиона клиенти да станат членове на Gen4Me и да се приложат механизми за монетизация в интерес на десетките инвеститори, каквито сме всички ние. 2017 година започват преговори за продажбата на проекта. Какви основни функционалности поддържа днес месенджер? В момента функционира списъка контакти, статусите, индивидуалните чатове, груповите чатове, има смайли и стикери, има функцията да споделяме снимки, изображения, видео, гласови съобщения, да водим едно безопасно общуване. Разбира се, има възможност и геолокация. Това са функциите, които влизат в базовата листа в момента на месенджера. В разработване в момента е гласовия модул и веб версията и в момента месенджерът е достъпен за сваляне в App Store, Google Play и Play Store. Сега да обърнем внимание на мигновените парични преводи. Gen4Me Finance има финансов плагин, който дава възможност за фирми и физически лица за безплатно откриване на сметка, електронна количка на ползвателя в Европейска банка, внасяне на средства в количката от банкова карта или банкова сметка от целия свят, мигновен превод на средства между сметки на ползватели. Това е много интересна възможност. Тегляне на средства към банкова карта или банкова сметка в целия свят, пластична или електронна карта с изгодни тарифи, поддържане на сметки в долари, евро и британски лири
и бизнес сметки на компании за превод на средства към партньорите. Ако, разбира се, имат такива. Какво включват публик чатовете? Те са и за компании, и за физически лица. Можем да създадем един или няколко публик чатове за мигновено информиране на клиентите за всички акции, мероприятия, конференции на компанията. Може да изпращаме текстова информация, фото, изображения, картинки, видео, да ползваме геолокацията. Можем да изпращаме всякакъв вид файлове и, разбира се, линкове на необходимите ресурси. Публик чатовете могат да бъдат открити, т.е. могат да влизат всякакви клиенти на месенджера, и закрити, до тях да имаме достъп само чрез покана. Важното е, че броят на участниците е неограничен. Разбира се, казах и за компании, и за физически лица, т.е. и ние физическите лица можем да създадем публик чатове, в които, разбира се, да поканим и свои приятели и да бъдем в връзка благодарение на тях и да обменяме важна за нас информация. Marketplace е другата уникална платформа в Gen4Me. В завършващия стадий на разработката ще има тази функция за пряка продажба с реклама на стоките и услугите директно в месенджера. Бутонът Купи разширява възможностите за Gen4Me, преди всичко за фирми и техните клиенти, тъй като ще се осъществява мигновена продажба на стоките и услугите за всякакви фирми и частни лица. Ще има възможност за клиентите да осъществят мигновена покупка на харесалите им продукти или да ползват съответно мигновено да купят дадена услуга. И компаниите допълнително получават по този начин един много мощен инструмент за статистика на продажбите си, да имат база данни и, разбира се, да внедряват програми за лоялност. Всъщност пътя клиент-фирма е много кратък в платформата Marketplace. Наистина има огромни преимущества. Ползвателят на практика избира град, регион, страна, континент, избира услуга, продукт, избира най-доброто от рейтинга, от категорията или най-доброто като цена, а компанията леко и просто публикува информацията, съответно получава базата ползватели, пренася информацията на главния екран на ползвателя и продава онлайн чрез бутона Купи. Ето и общите финансови показатели на месенджера Gen4Me. Планираната стойност на проекта при продажба е $6 милиарда. Планираният доход за крауд инвеститорите е $3 милиарда. Планираната доходност на инвестициите, осъществени в началния етап на финансирането, ще започне от 3000%. Благодарение на събитието, което в последните 10 дни се случи, а именно третата конференция на компанията, заедно с програмистите и инвеститорите в Москва, беше последвана от една покана, а именно офисът на Google са поканили компанията на разговори в Дъблин и благодарение на запознаването на с всички функции, които са планирани да бъдат включени в Messenger Gen4Me, съответно предвидената стойност на месенджера при продажба е $12 милиарда. Ето как се раждат всъщност доходите в проекта Gen4Me. 6 милиарда са планираните постъпления от реализацията на проекта. Това са планирани като 200 милиона клиенти. Всеки клиент да струва по $30. Знаем много добре, че стойността на един месенджер се формира именно от броя клиенти и броят на свалените приложения. Предвидени са 2 милиона акции, уставен фонд на фирмата оператор на проекта Gem Technologies Applications, половината от които е 1 милион, са на стойност от 3 милиарда. Те се разпространяват между инвеститорите в проекта. И прогнозната стойност на една акция е от $3000.
Акциите и нашите инвестиции имат абсолютна защитеност. Оператор на проекта е с уставен капитал от 300 милиона долара. В устава е заложено, че основните направления на дейността на компанията се явяват създаването именно на мобилен месенджер и уставните документи са публикувани на главния сайт на проекта gemforme.com. В момента компанията преминава под европейска юрисдикция в открития инвестиционен фонд в Малта. Ето и основната информация, която е изключително важно да знаем от сега. Юридическата откритост и прозрачност и финансовата безопасност за инвеститорите се гарантират от компанията оператор GEM Technologies Applications, действаща на основание на английското право, и основната холдингова компания E-Investment Holding Швейцария с директор Бруно Хорн, който на практика с компанията е първоначален собственик на 100% от акциите на GEM Technologies Applications и разбира се фирмена сметка на E-Investing Holding в швейцарска банка ще обслужва акциите и всякакви парични движения по тези акции и при продажбата на проекта. Оформянето и потвърждаването на собствеността на акциите трябва да мине задължителен процес на верификация за вписването в регистъра на акционерите. Затова се изисква да бъдат качени в бек-офиса документ, потвърждаващ личността, именно паспорт, лична карта. И второто, документ, потвърждаващ адресната регистрация. Може да бъде сметка за битови услуги, разписка от банка или разписка за данъци. Трябва да бъдат на латиница задължително и разбира се в бек-офиса да бъде попълнен формуляра с всички данни на инвеститора. Впоследствие след верификацията ще бъде получен електронен сертификат, ще бъде получен и сертификат в оригинал при желание. Съответно в бек-офиса ще стои договор за дарение на акциите и договор за внесените парични средства в уставния капитал на GEM Technologies Applications. Ето и как изглежда финансирането на проекта в заключителния етап. До момента съответно са инвестирани в проекта почти 8 милиона долара. Тези средства са основно насочени към създаване на основната структура на месенджера и екосистемата GEM. Необходимостта от инвестиции до края на годината е около 7 милиона долара, като те ще бъдат насочени към две основни дейности, а именно първата финалната доработка на месенджера и екосистемата GEM, а това са именно гласовия модул, веб-версията, платформата за рекламно-информационни страници, финансовия плагин и рекламната инфраструктура. И втората много важна дейност, разбира се, това са маркетинговите мероприятия. Много е важно да знаем в чии ръце стои разработването на проекта. Защо проектът всъщност GEM4Me е обречен на успех? Името Александър Шатров трябва вече да ни говори много, защото той е създател на, той разбира се и екипа му от компанията Synesis, са създатели на приложението Viber, което, както вече споделих в началото, е било продадено за близо 1 милиард долара. Впоследствие той и екипът му разработват приложението, мобилното приложение за игри Playtika, което е било продадено за над 4 милиарда долара. Разработката на проекта GEM4Me се осъществява именно от компанията Synesis и това е най-опитният екип разработчици от Минск, участват в създаването на тези световно известни проекти. Народният проект GEM4Me позволява да се активират армията на феновете за тестването и промоцията на приложението в различни държави. Това е много важен момент, за да знаем, че всичко функционира перфектно. Краудинвестингът позволява да не сме зависими от големите инвеститори и всеки, който желае на планетата Земя, независимо с колко акции, ще може да участва в
разработването и рекламата на месенджера Gen4Me. Залагаме инструменти за монетизация при успешната продажба на приложението, използваме професионални маркетингови компании за промоция на Gen4Me и разбира се, нашето най-главно, най-важно преимущество е, че Gen4Me вече работи. Може да свалите Gen4Me на своя Android или iPhone и да следите нашето бързо и успешно развитие. Ето и няколко примера за правилни инвестиции. Тези инвеститори са влагали пари в рискови проекти, неизвестни на повечето хора, и за тях те са получили наистина огромни доходи. Майк Маркула в Apple, в сферата на компютрите, Том Алберг в онлайн магазина Amazon, в сферата на електронната търговия, Джим Гетс в месенджерът WhatsApp, в сферата на месенджерите. Това е една много скорошна и много супер печеливша инвестиция. Карлос Слим, кой не е чувал за Карлос Слим? Телекомуникации и мобилни комуникации. Всъщност неговото състояние надхвърля 77 милиарда долара. И един сравнително млад инвеститор, Питър Фентон, който е вложил в Twitter, когато за Twitter почти никой не е знаел, и е спечелил 1,6 милиарда долара. Това е в сферата на социалните мрежи. Така че днес имаме уникалния шанс да инвестираме в Gen4Me, да инвестираме в проекта, който може да донесе желаните благосъстояние и добър начин на живот, да осигурим своето бъдеще и своето семейство и своите деца. Gen4Me е по пътя на успех. Можем да инсталираме приложението, можем да свалим приложението безплатно през линка на човека, който ни е предложил, който ни е предоставил информацията. Можем да се регистрираме безплатно. Когато човек се регистрира безплатно, има вече свой лендинг, страница за привличане с неговото потребителско име .gem-go.com. След това този, който се е регистрирал, избира своя пакет за участие, според това с колко акции иска да участва, и ако желая, участва и в рефералната програма. Може да го сподели с всички, до които стигне, може да ги включи в Gen4Me, да ги покани, имайки телефона на своите познати, и съответно, ако човекът има 334 акции в Gen4Me, вече ще има акции на стойност 1 милион долара. Остава само да избере свой пакет за участие, дали иска да участва с по-малките пакети или с инвеститорските пакети, е въпрос на желание. Вече сме над 690 хиляди, само докато правим тази презентация, със сигурност надминаваме може би 690 хиляди, така че участвайте и вие в този невероятен успех, участвайте в създаването и рекламирането на паричния месенджер Gen4Me. Това за вас, ако не акции и финансови приходи, ще означава също много приятни занимания, удоволствие, обмяна на информация, контактуване със своите приятели, близки или пък колеги, и разбира се, радвайте се на това удоволствие да ползваме, да ползваме мобилно приложение, то да бъде винаги до нас и разбира се да вървим по пътя на успех. Благодаря ви много за вниманието.